Слушай, брат, свиквай. Добре, на този сърцераздирателен фон върви да каже една реч за живота и още нещо. Ами, какво да ви кажа? Ай да ви разправя. Ай да ви го кажа. Ай да ви разправя. Не, хора, беше една хубава година, изпълнена с много гадни моменти. Въпреки това и тя като всяка друга мина и остави една дълбока. Да, не сме нова година, но аз и Джони остаряваме, което е нещо много тъжно, но въпреки това има и своите плюсове. И освен, че остаряваме и помъдряваме, да се надяваме. Точно, за жалост не е сигурно, но да се надяваме, че помъдряваме. И се надяваме, че с всяка една година, когато помъдряваме, да можем да ви правим и вас, нашите приятели, все по-щастливи и да усещате нашите любовстига се хилива. И да усещате любовта, която строи от нас, дори когато не строи от нас, пак да я усещате. И всеки път, когато се почувствате зле и стига ще ме разплачеш. Всеки път, когато се почувствате зле, изпуснах си пръцете. Да знаете, че винаги можете да разчитате на нас и ние винаги ще сме там, за да ви подкрепим. Трябва да духаш свещи сега, духай. Сори, дойде ми тази песен. Добре, все пак трябва да духнем свещите, така че... Искаме нещо да направите сега за нас, когато сега ще спрем този красив фон, той спря. И можете да дойдете всички тук, да се направим една снимка заедно и да запомним, да запечатаме този специален миг. Джон, ако искаш да кажеш нещо, микрофон е твой. Ами аз повечето неща, които има да кажа, ги казах в началото, но ще се повторя. Ако са ви харесали сладките, знаете къде да си купите повече. И като за вас, двойна цена. Точно. Ами, за мен пък беше готина година, за разлика от тая на Коста. Явно такива сме като хора, но да. Да. Но ние се допълваме с него, затова сме толкова добър тандем. Най-ценното, което ще запомня тази година е с всички вас, приятели. Благодаря ви, че сте тук.